Окей. Добре шли в Майнкрафт. Втори епизод. Слушай, да. Слушай, не снимам втори епизод. И за това. Ако виждате нещо, няма виждате. Чакай, тук къде бях? Ти го знам, бе хора. Всички от начало направим. Ще приспа нещо тук. Ще приспа! Тук нещо. От всички музики на Тор, това ще е най-гадната музика. Айде да се побоя на този ендерман. Мраза ендерманите. Не став. Ева! Отивам да причкам ендермана. Тук ще ми заправя голяма мъж. Аз съм по-голям мъж от нея. Да бях извадил Даймонд, да бях извадил брат. Кирката! Кирката на Хеван! Те не може. Да. Никой не ме вижда, забрах Даймонд меч. Моля! Всички да бои! Забравил си своя блокчета. Май не ги взе. Забравил си ги. Ям братва! Хлас! Алехът бакт! Така ще се бият. Изми си блокчета, бе, тъп! Сколько не могат целиха? Те спрят файта, чао. Ох. Прибирам се. Нямаш чест. Нико, не ми пука. Иди, да. Братва ми! Тичкай! Тапат. Ама нямам сега. Трябва да изчакам нощта. Да отминя. Всичко почва да тече. Сега ще ме убият. О, не! Кой ще ги направя? Нека да им кажа кое е peaceful. Ако имам ендерпела, чак да е метна да отида на другия край на света. Сега, къде е peaceful? Сега ще направя легло и ще направя базата. Ти умря, селото наблизо ли е? Ама аз нямам клип, бе. Да. Виждам, за ти пита селото наблизо ли? Да, но наблизко. Поне спри клипа, докато отидеш до там. Не. Готова, наведи го. Добре. Много е близко на спална. Мама, слагай да ям. Един път умрях от ендерман. Съборма на 3 хита. Аз не съм умряла. Ендермана прави по половината ми демидж, взе после ма остави на 2 сърца и ма убив. Аз никога не съм убивана от ендермен, не съм убивала. Аз не съм. Пела. Да, защото съм на 17. На мен Да. Ти направи клик код да показваш новите неща, които са на 17-ката.
Аз си правих един клип. Покажи ми го. Нямаме си го. И не прави клип, който хора да раздадат какво на не искате сега. Сега. Пригответе брадвите за чупене. Клипа не трябва да става повече от 15 минути, защото няма да го качиш. Сега са 5 минути. Ами добре, аз какво си ти казвам? Аз не съм се родил. Бла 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 се е родил. Трябва да се направя кофа вода. Нямаш хайран. Ламата е пазна, я закупа. Не, така беше, трябва може да е Сега трябва по-ле да направя. Абе. Отка. Ама аз искам да махна той. Добре. Аз искам да направиш твоя къща. Да. Аз не знам с коя програма е, защото никой не ми става. Ей, тая ще стане. Моя безина не ми става. Не става. Моят телефон е Huawei и не става. Мобзин. Ми го пък да няма друг телефон. Той има тая програма. Той има тая програма. Ама защо няма интерес? Сега ще ми се подпали да го... Няма, ако е запушено от това, няма да се подпали. Левус. Бих казала, че не е зле. Но всички знаем, че аз мога да стоя по-хубаво от тебе. Чакай, бе, моята къща я правя сега. Вау. Само това ли можеш? Кошна. Аз още стоя. Вау. Все пак е махна. хубаво. Не, разбери всичко. Ще го сложим на друго място. Чакай. Ще направя нагоре още. Не виждам, бе. 25 минути. Че не съм взел. Че нямам крафтинг. Сега аз направя двоен чест. Всички неща, които съм се поставил от снощи са изтрича. Всички неща, които съм сложил от снощи са изтрича. Ди толкова много както ще бе. Имам ферми. Си или ви не си ферми? Аз имам. Идея да гледам, защото не виждам. Абе, Реално аз гледам в момента лайф, а после хората на кликат да гледат. Тогава. лайв стрим. Ето, аз се разтоварям. Имаш... Покажи, нищо не виждам, престани! Би. Много малко имам. 7 плюс 7 е 14. След това да съм задача, която успя да решиш. През целия си живот. Да, бе, имам още. 8 плюс 8 равна... Не. Излагаш се, че... Трябва да съм там. Защо си беше къщата? Момент. Чакай. Окей, разбрах защо си чупиш. Колко хитро обаче. Ако ме нападат зомбита. Това е ум, познавам. Така тук още нищо ще направя. Чай да отида да взема дърво. Спри пауза за... Не бе, не чупи феймите, бе, тъп. Спри пауза да го събереш дърво. Костаха, поняхме се отново. Като изкъпахме цялото това. Колко дърво имаш? 42 имам. Иди. Ти ще го спря на пауза. Отново се върнахме след 5 стака дърво. Толкова такова дърво. Сега. Аз имам. Сега качвам се горе. Чакай. Купеха. Ето. Вау. Ако някой не стреля. И служи някакво бузълче. Чакай.
калгатката да я направя някакво. Колко си изобретателен? Разбрах какво беше. Чакай, ти ще го довърша. Летящи във въздуха плокчета. Защото има слаб. Знам, не съм тъпа. Ти днеска щеш да обличаш новия. Забравих. Защото ти не трябва да го спреш. Той не. Падна. Обаче новия искам да го спреш и утре може да го облека. Той ти умеси, че не е за хранение. Не, аз го обличах само един път. Ти ще го направя като военна база хора. Еми, този дето и натира. Той мисля, че вече е запарен. Еми, тогава какво ли, защото да мога да го посменя? Сега ли? Заедно с другите неща. Чай. Добре. Сейвам. Добре. Аз правя пазен докато. Не! Оф, коста, хора. Умножи се отново. Айде ти покажи какво си направил. Ами, сега ще ги покажа. Албено. Така. Еми... Какво Да, това е умно да сложиш масичка и тук. Така, ето и направях. Това наистина е готино и умно. То няма друго какво да направя. Да, мисля, че няма. То няма много какво да направя по къщата ми. Може ли, Величко? Ето... Тук, ако ме нападат зомбито... Познай кой имитирам Албено. Стани горе, Стефани. Албено познай кой имитирам. Не знам. Малко съм го направил като имитаторско. Познай. Бях на него като правяха тортата. Иво. Това е личи. Ком да има. Имитирам малко Иво. Ти кой точно иска да събличеш новия Антон? Я се дадеш. Защото утре пак ще Чакайте! Кът! Довиждане!